Здравейте, аз съм Тони. Това е първата ми серия за моят кулинарен блог, в който ще ви покажа как се готви сред дивото. Така, време да си приготвим днешната рецепта — булгур с зеленчуци. Любимият ми — една чушка, малко прас, една гъбка, това го намерихме преди малко в гората, малко къри, малко куркума, едно морковче, зеленчуков бульон от хубавите. От хубавите имам предвид от биомагазините или здравословните, без разни гадости в него. И не на последно място, за обогатяване на вкуса добавяме хранителна мая. Нещо, което трябва на всяка цена да опитате и ще ви хареса страшно много. Сега ще сложим тук водата да заври и започваме приготвянето на рецептата. Готвянето навън е уникално нещо. Това ни е по-близко с природата. Разбира се, всичко може да се замени. Основата ни е булгур, който в съотношение 1:2 спрямо водата. В момента съм си сложил около 200 мл вода. Добавяме към 100 грама булгур. Добавяме зеленчуците. Ето, както виждате добре, булгурът е абсорбирал почти цялата вода и си е увеличил обема двойно, ако не и тройно дори. Това е момента, в който трябва да добавим и подправките. Слагаме малко сол. Това е малко гарна масала. И от най-любимата ни подправка — куркума. Това вече може да го разбъркаме. Добавяме и малко от зеленчуковия бульон. Оставяме го да се разтопи. И разбира се, за да направим вкуса уникален, добавяме от деактивираната хранителна мая. Така, когато добавяме зеленчуците към самия край на готвянето, те остават свежи и бих казал, че са полусурови и са много по-полезни, отколкото ако ги варим. Мога да ви гарантирам, че е уникално вкусно и доста хранително. Перфектната храна за нашите приключения навън.